час в библиотека? По-скоро няколко часа в интернет. Нещо, в което мрежата е незаменима. Бързия контакт с хора извън България в случая. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Предполагам, че това са хора, които нямат много комуникация с други хора. По-затворени хора, по-самотни. Може би. Как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Предполагам, че ще му обясня много трудно. Първо ще му покажа какво е телевизор, радио, телефон, мобилен телефон. Самолетите първо ще да му покажа всъщност. И накрая, като разбере, след няколко години и няколко стотин разговора на маса, ще разбере всичко. Кое е откритието, което ще измести мрежата? Нямам никаква идея, ако знаех, че съм милиардер. Телевизор или компютър би изхвърлил? Телевизора в спалнята, определено. Какво количество интернет е вредно за здравето? Неограничено, може би. Денонощно. Случаи, в които си почувствал силата на интернет? Това е свързано с нашата група най-вече, като хора от чужбина пишат, като слушат песните ни най-вече в MySpace, в сайта ни и пишат, че ги харесват. Всичко ли е възможно в мрежата? За съжаление, май да. Колко струва целият интернет? Трябва да питаш някое дете. Добре, ползи или вреди от интернет? Има много ползи и много вреди. Вредите са най-вече, аз съм музикант, затова че много огромно пиратство има по целия свят. Ползата е, че може да станеш популярен по интернет и това е доказано вече. А пиратството не помага ли в такъв случай? Пиратството помага единствено да популяризираш някакви песни, но като тръгнеш в този бизнес и трябва да се храниш от него, всичко сочи, че нещата умират. Концерт по интернет или концерт по радиото? Концерт на Уембли и после по интернет. Имали сме концерт по интернет и е много хубаво, защото много хора го гледат.